Ако заради любовта съм изминал пътя до края, какво мога да сторя? Ако се покоря на бягството на моята любима, болката ще ме погуби. Мъко моя, останаха ми само безутешните сълзи и дълбоката печал. Любима, далеч си от моите очи, но кажи ми, не остави ли следа от теб нашата любов? След като ми върна и картината, явно не искаш да си спомняш за мен. Изобщо ли не ме познаваш, Херезада? Толкова ли съм ти чужд, че вярваш на онези клевети? Знам какво преживях, Онор. Вече знам, че съм една от онези, на които си плащал, за да прекарат нощта с теб. Но не искам да изживея този спомен. Моля те, излез от живота ми. Завинаги. И не се връщай. Моля те, Онор. Не съм крил, че онази черна нощ беше твоят изпит. Не ме карай да преживявам този срам отново. Този срам е мой, Шехерезада. Моят срам и моята болка. Знаеш това. Но предпочиташ да вярваш на лъжи. Престани. Върви си. Добре. Отивам си, но ще се върна отново, когато изчисти името си. Ще застана пред теб с гордо вдигната глава.